Уважаеми зрители, това е първото ни разследване, което е част от новата рубрика на телевизия Алфа – Прожектор. Днес ще се спрем на Татяна Калканова, която е директор на Центъра за развитие на човешките ресурси и разпределя стотици милиони левове годишно. За тази година за проектни дейности бюджета е малко по-голям, около 34 милиона евро. Тази година сумата е около 34 милиона. Около 34 милиона. Центърът за развитие на човешките ресурси, който е под юрисдикцията на Министерството на образованието, харчи стотици милиони годишно по програмата Еразъм Плюс. Директор на агенцията е близката до Меглена Кунева Татяна Калканова. До екипа на телевизия Алфа достигнаха доста сигнали за нередности при изразходването на европейските средства. Вижте подробности в разследването на колегата ни Николай Караколев. Екипът на телевизия Алфа потърси директора на Центъра за развитие на човешките ресурси Татяна Калканова, за да ни разкаже за какво се харчат годишно стотици милиони левове по програма Еразъм Плюс от агенцията, която тя управлява. Информираме зрителите ни, че програмата Еразъм Плюс е най-успешната европейска програма в този момент и би трябвало да има доказан финансов и морален разход на средствата, които се харчат за дейностите по нея. Следователно, гражданите трябва да имат добра осведоменост и информационен достъп до експертите в центъра. За съжаление, достъпът е крайно ограничен, при условие, че целта на агенцията е да информира за програмата. Служителите са се заключили с метална врата с кодова система. Въпреки трудностите за влизане при Татяна Калканова, ние успяхме да го направим след няколко опита. Ние не бяхме приети много любезно и госпожа Калканова се опита да заглуши микрофона ни първоначално. Вашата дирекция управлява стотици милиони левове годишно по програмата Еразъм Плюс. Вие смятате ли, че те нормално се изразходват? Ама чакайте сега, преди да ме записвате... Крайна сметка Татяна Калканова ни прие в своя офис. По един въпрос бяхме на едно и също мнение, че програмата Еразъм Плюс е най-успешната в момента за Европейския съюз. Бяха отбелязани много факти, данни за успешната реализация на програмата и благодарение на това на 30 май беше представена структурата на новата програма за периода 2021-2027, която е единствената за този следващия програмен период с удвоен бюджет. Еразъм Плюс е с удвоен бюджет за всички страни в Европейския съюз и най-успешната програма. А дали е възможно да бъде опорочена тя в България от Центъра за развитие на човешките ресурси, ще разберат зрителите ни. Скандална сума е изразходила Татяна Калканова за 30-годишнината на програмата. Тя е отделила цели 93 000 лева за официалното и честване и коктейлната част. 93 000 лева струва цялото събитие за откриване на кампанията за 30 годишнината. С лека ръка Калканова е пръснала също 30 000 лева за няколко броя брошури, които са били разположени на няколко щанда по време на ММА и състезание, което се е провело в 5-звезден хотел, за което Центърът за развитие на човешките ресурси е платил. С тази сума под 30 000 лева се подпомагаше информационната дейност през трите дни на събитието спортното на асоциацията. И отново казвам, за нас част от тази сума беше възможността да присъстват щандове през цялото време, през всичките дни на събитието, на които да се кажем, че и за други неща, но не е ли много голяма тази сума според вас? За госпожа Калканова явно сума от порядъка на 30 000 лева не е нищо особено и за нея това не е проблем. Попитахме, ако се окаже, че тези пари са твърде много за подобно събитие, кой ще бъде виновен в случая? Аз мятам, че лични мои грешки. Друга основна грешка на Татяна Калканова е фактът, че през 2017 година за 30 годишнината на Еразъм Плюс тя е поканила евродепутата Светослав Малинов от реформаторския блок на събитие, което е организирано от Центъра за развитие на човешките ресурси. Както знае, в момента реформаторите не присъстват в българския парламент
и не са по никакъв начин знакови фигури, които трябва да определят мнението на обществото ни. С тази си постъпка Калканова за пореден път демонстрира своята принадлежност към редиците на Меглена Кунева и компания, за която се твърди, че е уредила на апетитното място като директор на Центъра за развитие на човешките ресурси. В момента Татяна Калканова не е в никоя партия и явно е почувствала, че няма защита на партийно ниво за своя пост. Разбрахме от наши източници, че през последната година тя е кандидатствала в две от партиите от управляващото мнозинство. Те обаче са отказали да вземат реформатор от царския кадър в редиците си. Калканова сподели пред камерата ни, че за да запази поста е готова да влезе във всяка партия. Всяка партия, независимо дали е парламентарно представена или не, с радост бих участвала и бих помогнала с каквото мога. След като видяхте, че моралът в Татяна Калканова липсва и тя е готова да сменя партии, въпреки че те са скорено различни програми и политически действия, харчи безобразно европейски пари, ние я попитахме, не смята ли, че трябва да си подаде оставката. Тогава тя отговори, че няма да го направи и ще изчака решението на министъра на образованието Красимир Вълчев. Ако се намери нещо, което е нередно, бихте ли напуснала? Ако се докаже нередност, разбира се, както ви казах, решението за моята работа тук е въпрос на министъра на образованието. Очаквайте и следващите разследвания в новата ни рубрика «Прожектор».